Така, здравейте хора, аз съм Златанов и днес вече е понеделник и е нова седмица, така че нека започваме към видеото. Добре, днес като за начало първо ще отида на фризьор за бързо и след това като се върна трябва да обработя видеото, което е за миналата седмица всъщност, и за да мога да го кача днес понеделник. И като цяло така ще почна да правя. Просто видеята от понеделник до неделя ще ги снимам и в понеделник ще ги обработвам и директно ще ги качвам. Така че да, ще се видим направо като се прибера. Добре, вече се върнах от фризьора и се изкъпах, но реших първо да отида да тренирам преди да започна с обработването на видеото, понеже все още не съм тренирал, е понеделник и трябва да направя тренировка. Така че да, сега отивам в фитнеса за около час и половина и след това се връщам и директно започвам да обработвам видеото. Така че ще видите кадри направо там. Така, вече съм у нас и съм готов да започна да обработвам видеото. Сега, както може да видите, сега ще ви покажа, вече съм започнал. И ето, в момента го обработвам. Така че да, ще го обработя набързо, понеже вече е доста късно, защото пак не успях да започна време и отлагах нещата, но все пак ще успея да го свърша днес. И като съм готов, правя тъмнел, качвам го и лягам да спа, за да може утре да стана на време. Така че да, това ще е за днес и ще се видим утре. Така, вече е вторник и днес някъде от към 2 часа гледах всякакви различни видеа, свързани с онлайн бизнес и такива неща. И мисля, че ми хрумна една доста добра идея, за която всъщност ще разберете утре, понеже утре ще се пробвам да осъществя в рамките на един ден. Та днес, сега ще отида на фитнес всъщност, защото вече е късно, някъде към 9 часа, ще отида. Ще тренирам и като се върна ще довърша идеята, която ми хрумна всъщност, защото все още липсват някои части. И да, днес ще я дообмисля, ще легна да спа възможно най-рано и утре ще пробвам да стана възможно най-рано, за да мога да пробвам да осъществя всъщност за един ден и да видим дали ще се получи. Така че да, сега отивам към фитнеса и ще видите кадри оттам, ако не забравя да снимам естествено. И да, очаквайте утре да видите всъщност каква е идеята и дали ще успея да я реализирам за един ден. И да, ще се видим в фитнеса. Да. Така, вече е сряда и смятам да отида на фитнес за около 1 час да тренирам набързо и след което ще се върна, ще се изкъпя и ще ям нещо и веднага започвам да работя по идеята, която ви казах всъщност вчера. Така че да, ще се видим след малко и като се включа после ще ви обясня повече за самата идея и какво всъщност мисля да правя. Така че ще се видим след малко. Така, вече се върнах от фитнеса и премислих точно идеята, която ще говорих с ChatGPT. И сега е време всъщност да почна да я правя, но преди това да ви разкажа за самата идея. Така, значи реших да направя Custom GPT, което ще помага на хората да избират подарък за Коледа на примерно тяхни близки, роднини или който преценят. Да, ако не знаете какво е Custom GPT, това е опция в ChatGPT, в която можете да използвате ChatGPT и да го персонализирате, така че да прави разговори с хората и да им показва определени неща, каквото вие му кажете и примерно да държи тон, какъвто вие му зададете и да, каквото се сетите буквално. Така че да, идеята ми е това да го направя и след това да го продавам в един от софтуерите на iMangazi. Ако не го знаете, може да го проверите в YouTube. Той е доста известен в сферата за като цяло за правене на пари, онлайн бизнеси и така нататък. Той наскоро стана купувач в един софтуер, който се казва Lob и там помагат на хора да продават всякакви видове услуги и каквото сетите, дали физически продукти, услуги, дигитални продукти и каквото и да е. И оттам доста лесно може да се продава това нещо, което аз ще направя. И също хубавото е, че е безплатно и буквално може да си направите страница, да получавате пари и всичко безплатно, само че те взимат около 3% от продажбите, което е всъщност доста малко в сравнение с това, което предлагат. Така че да. Така че накратко идеята ми е да направя това GPT, което ще помага на хората да изберат подарък за Коледа, след това да го свържа с страницата, която ще направя в Lob, оттам да получавам пари и да го рекламирам с Facebook реклами и както и безплатно в социалните мрежи, като ще правя клипове. В смисъл в момента нямам точна идея, но с време всичко ще се нареди, както ще ми хрумнат най-вероятно нови идеи.
И да, сега ще започвам и е интересно да видя всъщност кога ще изникне първия проблем. Защото всичко на план звучи доста лесно, но винаги когато почнете изникват проблеми. Така че да, сега ще почна и ще се включи след време. Добре, за момента съм готов с правенето на GPT-то. Ето как изглежда като го отворите. И както споменах, вече имам проблем, който не е толкова голям, но все пак ето тук по принцип, отгоре където е това като кутията, трябва да има лого. И всъщност аз го направих готово, но в момента има някакъв проблем от самото ChatGPT не ми дава да сложа логото, но да, това не е проблем, ще се оправи може би след към половин час. Така че да, ето как изглежда и всъщност го направих така, че натискаш тук и то започва да говори и идеята му е, ще те пита няколко въпроса, за кой е, какъв ти е бюджета и така нататък, някакви основни неща, интереси и накрая ти дава от 5 до 10 варианта за подарък според тия неща, които си отговорил и ти дава линк, в смисъл дава ти идея как да го опаковаш, примерно промокод ако намери, къде да го поръчаш и така нататък. И това буквално става за няколко минути, примерно за 2-3 минути и може да си готов с подаръка на човека, за който търсиш. И да, за момента мисля, че го направих доста добре да работи. Ако има нещо, все пак ще го разгледам и ще го оправя. Отнеме горе-долу около 30 минути, не повече, защото бях говорил преди това с ChatGPT и то ми даде всичко наготово, така че да, сега ще отворя този софтуер, за който говорих, Lob, да го разгледам, защото не съм работил с него. И да, ще започна да си правя страницата ми и да си оправям нещата, които има, така че ще се включи след малко. Добре, вече както може да видите, си направих акаунт в Lob и ето как изглежда. Ето тук може да си добавите продукти, може да се направи checkout линк, това е все едно количка и там откъдето хората да купуват. Може да си правите и страница едно като сайт. Така че да, сега ще започвам да оправям нещата едно по едно и ще се включа след време, като съм готов. Добре, както може да видите, вече съм готов с страницата, която ще излиза за купуване на продукта. Ми горе-долу към час и нещо. Да, това страница стана бързо, но ми отне малко повече време с правенето на имейла, който да се прати с самия продукт. Да, ето как изглежда страницата. Буквално показва само продукта и да си введете данните на карта да си купи. Като го направите, след това ви се изпраща ето този имейл. Това е за момента. Тесла го дали работи все пак. Всичко е доста лесно и просто направено, след това натискате само тук и би трябвало да ви вкара в самия продукт. Да. И да, буквално за момента е това доста лесно и бързо става. Сега не съм сигурен точно какво ще почна да правя, но трябва да направя профили в социалните мрежи, за да мога да почна да го рекламирам. Така че да, мисля, че ще се захвана с това и евентуално ако видя някъде тук в Lob още нещо да направя, като че е на Home и всъщност излиза, че съм го купил. Така че да, сега ще реша какво да правя и ще се включа отново, като съм готов. Добре, вече успях да си направя профили в Instagram и в TikTok. В Facebook все още не успях, в смисъл направих си профил, но във Facebook, за да можеш да почнеш да качваш клипове и да правиш реклами, ти иска страница, но понеже профилът е доста нов и иска да мине някъде към един ден и да се качат няколко поста, за да ти даде да си направиш страница, така че това ще остане за утре. Но сега, понеже вече е към 12:30 и почва да става късно, за цел имам да направя поне едно или две кратки видеа, които да мога да кача в каналите. Така че да, сега, както може да видите всъщност зад мен, си говорих с ChatGPT и да, той ми генерира към 10 идеи за кратки видеа с сценарии, в смисъл какви видеа да сложа и с hook, с call to action, с всичко. Така че да, сега ще се захвана да намеря видеа и да ги обработя в CapCut, поне с това имам някакъв опит от курсовете, ако знаете от миналите видеа, ако сте гледали. Така че да,
сега ще се захвана с това да направя поне 1-2 видеа и да ги кача направо, за да може да започне да идва трафик от някъде към страницата и към самия продукт да може хората да почнат да го виждат. Така че да, ще видите кадри от това. И да, ето ги сценариите, които ми дава всъщност ChatGPT, както може да ги видите. Мисля да започна с първия. И сега всъщност следва да влезна, има такива софтуери, които ви предоставят безплатни видеа, снимки и така нататък. Има почти всякакви неща, които ви търсите. Аз примерно ще търся Коледа или нещо такова. И да, оттам ще взема видеята. Ще сваля музика или ще ползвам от капката, ако имат Коледна, не съм сигурен. И да, след това трябва да ползвам някакъв AI voice, който да говори на български. И така ще сгубя нещата и ще направя първото видео или ще направя няколко видеа, не съм сигурен колко време ще отнеме. Така че да, направо започвам с това. Добре, тук ще приключих с правенето на първото видео и в момента остана само да сложа текст, субтитри. И да, трябваше да закупя софтуера, който ползвах преди. Платих тук 30 лева за месец, но струва, понеже е доста добър софтуер и един от малкото, който слага на български и ги слага доста бързо и доста правилно. Така че да, сега съм готов с това видео, само трябва да го нагласа тук и да го изтегля. И да, най-вероятно ще ви го покажа на екрана. Не знаеш какво да подариш на близките ти тази Коледа? Gift Genie ти намира идеалната идея за секунди. Виж повече долу. Ще го кача в TikTok и в Instagram и най-вероятно ще лягам. Или всъщност може да направя още 2-3 видеа, понеже се го каза, че ми отнема само около 15-20 минути на видео. Така че да, сега ще помисля, понеже, както може да видите, е 1:30. Утре няма да може да стана рано и да продължа да върша работа по това, понеже съм на работа от 6 часа. Най-вероятно ще трябва да отида да тренирам, няма да имам безкрайно време, така че няма да е лошо до към 2:30 да легна, за да може да стана горе-долу рано и да продължа. Така че ще се включа след малко да ви кажа какво ще правя. Добре, вече качих видеото в Instagram и в TikTok и честно да ви кажа, вече не ми занимава много с каквото и да е, защото в момента е 2 часа. Аз някъде седнах към може би 6-6:30, започнах да правя каквото и да е. Така че да, това ще е за днес и ще се видим утре сутринта, ако евентуално стана на време. Но да, утре сигурно трябва да продължа да правя видеа, да направя Facebook страницата и евентуално да започна да правя рекламата, както и най-вероятно да направя подобрения по сайта и по всякакви такива неща. Но да, вече не мога да мисля, така че ще се видим утре и да, това е за днес. Добре, вече е четвъртък и не успях да се бъда много на време, в момента е към 12:30, но веднага започвам да обработвам кратки видеа, за да имам готови. Ще пробвам да обработя към 2 видеа и да направя Facebook страницата. След това ще отида да тренирам, ще гледам да съм бърз, защото днес от 6 часа съм на работа и като се върна продължавам с обработването на видео, правенето на Facebook страницата, колкото имам време. И да, в 6 часа ще трябва да отида на работа и съм до към 12 часа, така че за днес няма да мога да свърша чак толкова неща, колкото вчера. Но пак ще успея да свърша нещо, така че нека направо започваме. Добре, ето както може да видите, вече направих още 2 кратки видеа. Също ще пробвах да направя Facebook страницата, но все още не ми даваше, така че ще се пробвам като се върна след фитнеса. И да, сега ще имам нещо набързо и отивам да тренирам. Тъй че ще се видим като се върна. Така, след като се върнах от фитнеса, се изкъпах и ядах набързо и имах време само да кача 2 видеа, които бях направил. И също се пробвах да направя страница във Facebook, но отново не ми даде. Така че ще пробвам или до вечера, като се върна, или най-вероятно утре сутринта. Така че да, сега отивам към работа, ще се прибера някъде към 12 часа сигурно. Така че това ще е днес и ще се видим отново утре. Така, вече е петък и отново трябва да отивам на работа. Днес съм от 12 часа някъде към 11 или 12. И да, днес, понеже не успях да стана на време, станах към сигурно 10 и нещо, 10:30. И докато ям и да се оправи, буквално нямаше време и сега трябва да отивам. Така че да, за днес ще е това. И утре просто ще се наложи да стана по-рано,
защото трябва да оправям Facebook профила, трябва да започна да правя рекламата и да може всичко в смисъл да стартира по-бързо, защото нали, целта ми е този продукт може да се продава само до Коледа, тя е буквално след около месеци нещо. Така че да, колкото по-бързо да го започна, толкова по-добре. И да, това ще е за днес и ще се видим утре. Добре, вече е неделя и сега съм от 11:30 на работа. И от вчера всъщност не сте видяли никакви кадри, понеже хем, че малко забравих да снимам, хем, че буквално само отивах на работа и се върнах, понеже бях от 12 до 1. И да, за днес ще е това, както и за тази седмица. И другата седмица се надявам свърша повече работа. Почивам, мисля, че четвъртък, петък и събота. Така че да, надявам се видеото да ви е харесало. Може да оставите някакъв коментар като съвет или нещо, което мислите. И ще се видим другата седмица. Така, в момента се включвам само за последно за тази седмица и искам да ви покажа само колко е часа, когато обработвам това видео. Така, както видяхте, часа в момента е 2:40, но просто бях решил да го обработя днес видеото, защото утре сутринта ще трябва да тренирам и пак съм на работа. Така също съм на работа от понеделник до сряда от 12 часа на обяд до късно вечерта. Така че доста сложно ще е тези 3 дена да свърша каквото и да е. Както видяхте, целта ми беше да направя Facebook рекламата и тя в момента да върви, но не успях. Така че за утре няма да е, понеже да, в момента ще легна в 3 и нещо, а утре трябва да стана към 9 часа да тренирам. Така че да, и утре ще отпадне. А също трябва да направя да качвам видеа в социалните мрежи, което също не знам кога ще стане, но ще се пробвам във вторник да го направя. И да, за момента остава да направя Facebook рекламата, да я пусна да върви и както и някои от дните, целта ми ще да се подготвя примерно поне към 10 кратки видеа, които да мога да качвам по около 3 на ден, за да имам напред. И да, целта ми ще е до четвъртък най-вероятно да съм готов. И да, всъщност четвъртък, петък и събота като почивам, ще мога да наваксам и вече спокойно да си правя каквото и да е. Така че да, също искам да ви кажа, че както виждате в момента е 3 часа, но всъщност ако сте решили нещо да направите и наистина го искате, може да го направите без значение дали сте на работа, нямате време и каквото и да е. Така че да, не спирайте да се пробвате и ако всеки ден наистина се пробвате силно да направите нещо, рано или късно то ще стане. Както предстои да видим при мен дали ще е така всъщност и колко време ще ми отнеме да започна да изкарвам пари онлайн. Така че да, това е последното ми включване за това видео. Не забравяйте да се абонирате и не забравяйте също да гледате видеото другата седмица, за да видите дали ще успея да направя всъщност рекламата и дали ще почнат да идват резултати още в първите дни или ще е броя и ще се наложи да правя нова. Така че ще се видим другата седмица.